Черни дубки и бебета Вселени е книга, която ще ви въведе в света на Вселената, такава каквато Стивън Хокинг, световноизвестният британски астрофизик я вижда, изучава и разгадава. За нея Хокинг недвусмислено казва, цитирам, не съм съгласен с мнението, че Вселената е загадка. Нещо, към което човек може да притежава интуиция, но никога не може да я анализира изцяло и да разбере до край. Той смята, че това, което Галилей и Нютон са доказали преди повече от 400 години, а именно че някои неща във Вселената не са произволни, а се управляват от точни математически науки, е истина. В книгата Черни дубки и бебета Вселени ще откриете 16 сета, хвърлящи нова светлина върху тайнствата на Вселената и нейния происход. Ще научите какво представляват черните дубки и бебетата Вселени, какво е вероятното бъдеще на Вселената, космати ли са черните дубки и има ли изход от тях. В книгата Черни дубки и бебета Вселение е публикувана също и автобиографична информация за детството на Стивън Хокинг, неговото образование и появата на заболяването му, а научните му трудове са постижение, което си заслужава да бъде прочетено.